Здравейте ви! Така, ще ми срещам. Така, здравейте ми, мои тачета! Днесното клипче ще бъдат моите спасявания. Още впечатление ми прави, че това бухалче Ведранко. То вътре няма нищо. Добре, it's okay. Но тук поне има нищо. Но тия спестя... Беше когато по стил. Рок стил, тъжен стил. Какъв стил? Съм била въпроса. По-лесно е да ме питате. Това нищо няма. Отворене. Отвори го. И нека видим за седмица колко съм събрала. Като имате предвид, че съм продала незаконно цигари, които аз правя. Но това беше преди доста време, за да бранка цяло за тия пари. Сега почвам да печеля пари от TikTok. Ако се чуете по колко, е стигнало много малко пари. Но е нещо. $15 всеки месец. Добре, $15 всеки месец. Така, време е да броим. Време, мила, да броим. Между другото, това е много сладък бухал. Аз в момента забелязвам, че усмивката ми е истинска. Защото когато нямаш трапчинки, е фалшива усмивката ти. И аз затова загледах. И моята усмивка имаше трапчинки, което означава, че е истинска. Да, превъртяла съм всички игри. Ето така, 1 левче, ето. Да, защо е в кадър? 1 левче. 2 лева. Още 2 лева. 50 стотинки. Да. Казах да. 50 стотинки. 20 стотинки. Сега ще... Да, всички плана за мен няма да ме остат. Къде ви да спрях сега ни 20 стотинки? Така. Виждаме, че най-много са 20 стотинки. Ето това е цяла всички 20 стотинки. Сега след малко ще ги преброя. Но това... Това са всички 20 стотинки, бичес. Те се раз... Не, ужас. Добре, разпаднали са ги, нали? 2 по 10. 2 по 50 много малко, мила. 1 лев. И 2 лева. 2 по 2 лева. Време да ги преборим на забързан каданс. Няма да го видите вие, защото не знам още как се обработва на забързан каданс, но знам, че ще почнем. Така. 4. 5. 6. 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Да. 5, 6 лева. 7 лева. 40, 50, 60, 70, 80, 100. 8 лева. 8,50. За една седмица. Кофти.
кофти. А тук колко има? Има на... Разбрах как се цензурира и затова мога да си го позволя. А това, между другото, е намачкано. Не знам защо не ви споделих. Просто е намачкано. А това ми го подариха на рождения ден. Бухал. Син бухал. Това е. Поне знаят кой ми е любимият цвят. Кафяв. Шегувам се, сина. Това ще се чуя в последствие да го цензурирам. Най-вероятно ще е цензур. За да не разберете точно какво съм казала. Казал. Някой ще му се е причува 100%. Казал, да. Защото видеята ви изключително на всякаква платформа. И в TikTok е така. В TikTok изкарам поне някой лев. Тук в YouTube се мъча за точно 0 пара милички. Всички изкарат повече от YouTube, аз изкарам Повече от TikTok. Ако не се бъде нещо, няма аз това е. За малко щях да изгубя това. За малко щях да забравя парите, моля ви се. Моля ви се. Няма и 10 лева, да е. А това клипче се очудвам колко дълго го снимам и колко кратко ще го направя, предполагам. Сори много. Между другото, скоро очаквайте първата песен, която е на мен. Ще ви издам как се казва. 50 лева за един скъсан път. И не защото съм малък, че нямам тази зъб. Знам, ако съм пуснал коментарите, колко хейт ще да има за зъба ми. От 15 човека са гледали онова клипче. 30 щяха ме нахейтят. 30 щяха ме нахейтят. Но това е защото корените ми не могат да се развиват толкова бързо и ето този не е хораснал 3 години, тази е от 1 година и половина. И на тези зъби коренът не искам да им се развие, но на всички други им се е развил бързо. И особено тия два зъба направо са растяли, като гледам, като калут. I don't know, bitches, I don't know. Сега това на коя страна е? Да речем от тая, не. Да. Последно не. Два пъти са бавен. Почти едно и също нещо. Омръзна ви да чувате това. Тракане, поне аз така определям. Не знам дали ви е омръзнало. Майко! Добре, аз вече ще съм го сложил това, така че може да се тръгвате от канала ми. Хай, чао!